много силни промотори в Америка, естествено ще съжалявам много. И то до гроб ще го съжалявам това нещо, защото такива възможности на мен ми се е давала в други държави. Те хората те приемат, а тук в твоята държава не могат да приемат. И затова много съжалявам. Много ще до гроб ще го съжалявам това нещо. Най-много ме е яд, че не можах да взема тази олимпийска титла и то от наши хора ме дойде. И смисъл имаш предвид? Предвид, мога да си го, всеки го знае, всички знаят корупционните схеми на един много силен лидер в Световната федерация. От него ми дойде, за да не мога да взема титлата. Само германеца Хусте. Само него го слага в схемата. То тайландец изобщо не го слага в статистиката, да се помисли, че може да загубил то тайландец. Ама аз съм загубил. То се вижда, той мачове и всичко по интернет се гледа как е била корупционната схема. Предишните ни срещи с него беше различно предизвикателен матч. Пак сме били с него, с 4 тренировки съм го победил. И то абсурд не ми беше така в мисълта, че мога да загуба с него. Си спомняш от матчите с твой Мейуедър? Имаш ли спомняш? Спомням си матча с него, че го победих. И как да ви кажа, той не беше много трудно, не съм... Аз за Олимпиада бях се подготвил чисти 25 дена усилена подготовка съм направил. А той сигурно е целогодишно бил на лагер. И съм го победил така реално, достойно. Но не мога да кажа, съм го превъзхождал много. Не мога, аз не съм такъв човек, не мога да отричам. Хубав боксер беше, упорит боксер беше, дето ме затрудни. То на матч се вижда, че с една точка го превъзхождах. За мен, щом с една точка било различно много, не ме отърваха тия работи, тия матчове, тия